отворим тази врата. Здравейте на всички, аз съм тук Shadow Player. Преинстална ми се телефона и там не знам дали ми беше жив канала. Но ето, че го намерих жив тук до мене, чай да се представи той. Аз съм много по-България, сигурно сте ме виждали какво че? Ами явно нещо не си известен, то не че аз съм. Но както и да е, сега ще подсъкам малко Clash Royale. Да видите вече новия ми рекорд. След преинсталването се случи някаква магия да се върна акаунта. Просто страшен медик се получи. На този клип едва ли ще играем, защото съм на една загуба от седма арена. Тук имам да донейтвам такива, аз много обичам да донейтвам такива единици. Много обичаш. Но без елитни барбирани. Така ето ми го декат за 8 арена. Minions. Така, това са квестовици. Коя карта да реквестнем и много ясно елитки. Така, искам да ви покажа, че вече сме на 8 арена, все още нямаме никаква карта. Искам много да имам батове, но искам айспирити, искам боулинг. Найтвич или лъмбърджак. Искам лъмбърджака, защото... Ама няма да се вземаш миньон. Примерно... Аз пък искам Найтвич. Примерно може да пуснеш вулкери и отзад е лъмбърджак и да имаш стрели за миньони. Примерно да имаш и малко рейдж. Едва ли ще стигне много елексира, но колкото стигне. И така и общо заето това беше клипът, хора. То не е, че още свърши, но така тук можем да си апгрейдим разни карти. Найта все още не можем. Аз събирам да си... Бюро про България, аз ще бирам да си апгрейдна елитките на 11. Скоро това едва не ще... На какъв левел че е торнадото? На първи, аз торнадото не съм го барал. Елитите? Елитките ми са на 8. Ма знаеш колко демидж правят? 231. Ма само за един удар, знаеш колко са бързи? За един удар? Да, 231 демидж. Колко са бързи, покажа? Ами виж, тук пише Speed very fast. Би трябвало да са добри. И са добри. Така че имам арчери 8 ниво, което направо къртят. Мега миньона ми е все още доста слаб. Така имам Инферно Дракона от миналите епизоди, би трябвало да сте го видяли. Лава Хаунта го имам отдавна, още от 4-та арена. Просто страшни неща, имам голем втори, доста слабо. Мога ще си апгрейда помпичката. Така, 50 XP. Така е венчетата. Тук без да исках натиснах този чалендж. Нищо почвай. Но не можем да играем Mirror чаленджа. Не знам и защо. Както и да е, но събирам общо заето 10 000 джема. 10 000 джема. Ще правиш ли в този клип батъл или не? Не, защото трябва да вземаме в час от 10 минути. И ако питате кой клас сме, няма да ви кажем. Добре ли ще го напиша в коментарите? Ако искате да знаете Чакай малко сега къде сме, хора, здравейте! на едно гнусно място, на което го има. Ето го тук един приятел от класа. Представяй се, бе. Как се казваш, бе? Веселин Иванов. Веселин Иванов от... Пенти Бъкос. Ама що са издали? От СУ 5 Да, знаете, ако искате да намерите Shadow Player и Miro Pro България, търсете в... Ако искате сега да ги намерите, търсете в банята на 4-ти етаж. И бай-бай, хора, до нови срещи!